Здравейте, приятели! Вече повече от час се опитваме да изчистиме снега с моя малък приятел. Обаче трудно ни се отдава, защото не спира да вали. Вижте какво става. Леко по леко ринеш, ето какво става след тебе. Моя приятел много се радва на снега и постоянно мялка. Ето го. Какво искаш? Какво да направим? Направих пътеки преди 10 минути. Ето. Вече са целите бели. Нищо не е останало от тях. Даже и котката не иска да ходи по тях. Ела по чистото, хайде. Ела да покажем. Бяла приказка. Ето тук чистихме точно преди 1 минута. Кажи им. Не се карай. Пак ще чистим. Доста е бяло, както виждате. Ако вали така до утре сутринта и дърветата ще станат бели, които сега не се виждат отзад в планината. Но двора е бяла приказка. Чао за сега. Малко на топло и май ще има продължение.